93 93 93 subordinate clauses if podčinjeni izrečenje s dali podčinjeni izrečenje s dali podčinjeni izrečenje s dali. I don't know if he loves me. Ne znaja dali toj me običa. Ne znaja dali toj me običa. Ne znaja dali toj me običa. I don't know if he'll come back. Ne znaja dali toj šte se vrne. Ne znaja dali toj šte se vrne. Ne znaja dali toj šte se vrne. I don't know if he'll call me. Не знає, дали той ще ми се обади по телефона. Не знає, дали той ще ми се обади по телефона. Не знає, дали той ще ми се обади по телефона. Maybe he doesn't love me. Дали ме обича? Дали ме обича? Дали ме обича? Maybe he won't come back. Дали ще се върне? Дали ще се върне? Дали ще се върне? Maybe he won't call me. Дали ще ми се обади по телефона? Дали ще ми се обади на телефона? Дали ще ми се обади по телефона? I wonder if he thinks about me. Питам се дали той мисли за мен. Питам се дали той мисли за мен. Питам се дали той мисли за мен. I wonder if he has someone else. Питам се дали той има друга. Питам се дали той има друга. Питам се дали той има друга. I wonder if he lies. Питам се дали той лъже. Питам се дали той лъже. Питам се дали той лъже. Maybe he thinks of me. Дали мисли за мен? Дали мисли за мен? Дали мисли за мен? Maybe he has someone else. Дали той има друга? Дали той има друга? Дали той има друга? Maybe he tells me the truth. Дали казва истината? Дали казва истината? Дали казва истината? I doubt whether he really likes me. Съмнявам се, че той наистина ме харесва. Съмнявам се, че той наистина ме харесва. Съмнявам се, че той наистина ме харесва. I doubt whether he'll write to me. Съмнявам се, че ще ми пише. Съмнявам се, че ще ми пише. Съмнявам се, че ще ми пише. I doubt whether he'll marry me. Съмнявам се, че ще се ожени за мен. Съмнявам се, че ще се ожени за мен. Съмнявам се, че ще се ожени за мен. Does he really like me? Дали наистина ме харесва? Дали наистина ме харесва? Дали наистина ми харесва? Will he write to me? Дали ще ми пише? Дали ще ми пише? Дали ще ми пише? Will he marry me? Дали ще се ожени за мен? Дали ще се ожени за мен? Дали ще се ожени за мен?